фата, то ще аз и Милко днеска ще правим някакви луди фатки с топка. Те ще правят фатките. Те с топка, аз ще ги снимам. Така, първо започваме да ги снимаме и ще видим кой ще правят сега. Аре, ма. Аре, прави една фотка, ако се срамиш. Аре. Това е моята фотка. Аз съм. Започвам, Янчо. Бяхте ли Янчото? Да, педароза. Да веде само. Ма какво е? Хора много са тъпи и ужасни и за нищо не стават за фатките. Ако трябва да излизаме вънка, излизаме вънка, аре. Аре, излизаме вънка. Аре, вънка. Много слънце има, много гори. Така, както виждаме, много гори. Вънка сме в улицата. Ето ги педаразите. Ето ги. Виж кой ми покажеш това, маняк? Кой е тафанари? Много са тъпи. Аре! Лапай. Аре! Давай! Аре, правиш ли фатките? Аре надуспи, аре те надуспа, Яни, иди пази, ако ще би дуспи. Добре. Аре! Аре, снимам. Аут! Пълен аут! Не мога да правя дуспата. Града! Пълна е града. Пълна града, маняци. Дайте, аре. Къв го видя!